Like, these guys are like studying, advanced biology.
Mercedes-e bungăști. Da, văd, mă. Să ne apucem, că așa tu că ne ești afară. Tfa e? Că e cfa... Cfa obose? Върнахме ме пак за тренинг ден втори. Какво снимаш? Клипче. Клипче, за първи ден. Вече ми снимах. Скоро ще си снимаш. Шо? Шо ти снимам? Какъв тренинг? Ден втори, някакви листовки, някакви глупости. А, да, да. Че не съм минавал и някакви фаер, той му ли. А, той е от тип решение. Той е много. А, да. Голям базик, мане. Сигурно и не си какво, чески. Да, да, там бях и след 20 минути дойде то с Том. И към ти не си правил тренинг, той не трябвало, аз викам, нали, имам смени. Айде.